игрището до Дусан Пайо, който действаше като плеймейкър. Сега заменението Алия Демслад се хити, пък започва вместо Уалид Хамиди. Така че промените за гостуващия тим са основно в халфовата линия и в нападение. Няма как да е доволен, естествено, Жереми Петрис. В близо до наказателното поле стреля Жереми Петрис. Първа възможност за сините и спасяване. Ел Джимили стреля и той много близо до целта. Само че и стрела на Джават Ел Джимили преминава в страни. Два отлични шанса в рамките на секунди за Левски, създадени първо от Жереми Петрис и в последствие с удара от... Центриране към Рикардиньо. Той стреля, блокиране и стрела на Рикардиньо. Уелтън в наказателното поле пробва комбинация с Роналдо, която не се получи. Още веднъж прецизното центриране на Цунами. На действията на бразилеца. Краев. Изстрел дистанция на Андриан Краев. Далеч от целта остана в тази ситуация капитана на Левски. Със сигурност обаче сега това е освободило пространство за Джават Ел Джемили, който е в наказателното поле. Стреля Ел Джемили покрай целта. Има обаче и докосване от футболиста гостите, така че Левски ще има правото да изпълни ъглов удар. Ето как връщането на Рикардиньо няколко метра назад освободи позиция на върха на нападението за Джават Ел Джемили. Добро първо докосване, с което той се озова в наказателното поле. След това от сравнително малък ъгъл и срещу шпаката на Кристиан Тошевски. Целта именно сега той ще изпълнява ъгловия удар. Фалцово към близката града. Изстрел с глава, който обаче е неточен. Андриан Краев, човек, който от доста трудна позиция, всъщност не Андриан Краев, а Цунами, атакува на близките града и от доста трудна позиция трябваше атака от тясно. Сега чрез Воша, който е в наказателното поле, стреля Воша топка в ръцете на Пламен Андреев. Слаб изстрел в близкия ъгъл на Пламен Андреев. Първа ситуация, която Шкупи успява да създаде пред вратата на Пламен Андреев. Без проблеми обаче тук в намесата на Пламен Андреев. Достатъчно добре позиционира есен крак. А сега Реналдо Сифа се атакува, преследван от Жереми Петрис. Достатъчно добра работа от Жереми Петрис. Отлични действия от френския крайен бранител, който изоставаше от Реналдо Сифа. Успя да го настигне, успя да му отнеме топката чисто, което предизвиква сериозно недоволство както от треньора Джихат Арслан, така и у самия Реналдо Сифа. Жълтия картон пък е за старши треньора на Шкупи. Джихат Арслан за невъздържаната реакция след тези действия на Жереми Петрис. Достатъчно добра видимост в случая. Не можа да осъществи двойното подаване с Уелтън, обаче се отне топката Джават Ел Джемили. И за сега задържа двама около себе си, събра вече в наказателното поле. Не се получи центрирането на Джават Ел Джемили. Уелтън може да се надиграва един на един с Диене. Го прави по-бърз е Уелтън. Вече в наказателното поле бразилеца. Много ключова намеса срещу Уелтън, за да се стигне до корнер за Левски. Сам в предни позиции набрал скорост и с притичащ се Рикардиньо на помощ. Много близо Уелтън, след като преодоля Диене, до това и да завърши в случая Арби Воша, човек, който изпълни наказателния, т.е. не наказателния удар, а свободния удар към наказателния. Лъжливи действия от Митков, след което фалцово подаване. Роналдо успява да отиграе, пробвайки да свали към някои от своите съотборници. Цунами стреля с десния крак, опита му е блокиран. Още един изстрел към вратата на Артан Илязи. Този път изпълнението е активния в 11-торката на северно-македонския тим. Центриране от него без проблеми за Пламен Андреев. Много внимателно стража на Левски проследи летежа на топката и успя да я улови, макар и да имаше предпоставки за Хосе Кордоба да отиграе или за Цунами. Между тях пък беше Арби Воша, така че да е стопка в крака. Твърде елементарно тук Трапановски се опита да преодолее Цунами, след което имаше и нарушение. Жълтия картон е в ръката на главния съдия.
картон за централния полузащитник Кевен. Заето това влизане в краката на Цунами. Доста. Джавате от Джемили. Справи се с двама Ел Джемили. Вече в наказателното поле. Остро подаване от Джавате от Джемили. Топката е изчистена пред погледа на Рикардиньо. Левски ще може да изпълни трети корнер. Първа опасност, която домакините успяват да създадат в началото на второто полувреме. Ел Джемили направи така, че Илиевски да се подхлъзне, след това пък се справи с Пинтер преди да се стигне и до центрирането му. Достатъчно остро подаване, достатъчно добре позициониран обаче Кристиан Тошевски. След тъгловия удар успява Артан Илязи да изчисти въпреки какво подготвил гостуващият им в тази ситуация. Кевен директен изстрел в стената, след което Уелтън успява да овладее. Справя се с Кевен, изблъскан след това на ковата половина. Роналдо, Диене срещу него, Роналдо овладява топката двама, с които успя бразилецът да се справи, но има маркирано нарушение на Роналдо. Асистент рефера от далечната страна Гиом Майре в тази ситуация помогна. Успя Роналдо да се справи и с Диене и с Пинтер. На позиция между двамата рефери преценката беше, че има нарушение на Роналдо. Потвърждение за промените. Въпросът е защо главният съдия явно има някакви проблеми. Лионел Чуди се насочи към тунела на стадион Георгия Спарухов, съпроводен от четвъртия съдия Лукас Фендрих. Ще се наложи да бъде оказана медицинска помощ на главния съдия на двубоя. Струва ми се, че в момента, в който той напускаше терена, в действителност изпитваше затруднения с придвижването си. Вероятно става въпрос за контузия на Лионел Чуди и нещо, което пък ще забави действията на стадион Георгия Спарухов при оставащи малко повече от 15 минути до края на редовните 90. Нещо, което позволява на футболистите на Шкупи да отидат край резервната защита. Топката попада в Реналдо Сифас, който ще стреля. Блокиран изстрел от Хосе Кордоба. Пламен Андреев много внимателно проследи топката и успя да я лови, за да предотврати малко той глух удар. Кордоба. Цунами. Е загубил Чандъров. Чандъров има подкрепата в ляво на Уелтън, именно към бразилица е паса. Уелтън задържа. Вдясно Петков очаква подаване. Уелтън обаче се насочи наляво. Потърси включването на Стефанов, което на централния бранител Илиевски. Сега за Сифа се подаването. Реакция от Пламен Андреев. Чудесно спасяване с крак от страна на вратаря на Левски. А след това Жереми Петриз внася нужното. Сапков. Дуду Сампайо. Лалит Хамидия вдясно. Сампайо предпочита комбинация с Сифас. Сифас със сложливи движения в наказателното поле. Още едно спасяване на Пламен Андреев. Напрегнати заключителни минути за Левски. На два пъти Пламен Андреев поставен на тест. На два пъти обаче 18-годишният вратар на Левски се справи. Ще се справи ли сега Левски с контранападението? Стефанов за Марин Петков. Стига първи до топката Марин Петков. Впоследствие обаче му е отнета тя след намесата на Блертон Шеджи. Много внимателно Блертон Шеджи следеше движението на Марин Петков. Тук Реналдо Сифас успя да залъже двамата централни бранители на Левски, Келен Вандеркап и Хосе Кордоба. Впоследствие удара му попадна в гърдите на Пламен Андреев. Сега има проблеми за Пламен Андреев. Вероятно предизвикани от удара, който той спаси преди малко. Доста мощен шут, с който Пламен Андреев успя. Петков за Ивелин Попов. Попов е в наказателното поле. Какво ще избере Ивелин Попов? Остро подаване от Ивелин Попов. Топката е избита от Дарко Илиевски. Цунами. Петков. За сега действа индивидуално Марин Петков, след което стреля. Прекрасно изпълнение на Марин Петков. 1-0 за Левски. В 10-та минута на добавеното време сините успяват да нанесат удар по Шкупи. Чудесно изпълнение от Марин Петков, с което той не остави абсолютно никакви шансове на Дарко Илиевски. Прекрасен момент за 19-годишния футболист на сините. Левски ще спечели и втория матч срещу Шкупи. Левски вече има общ аванс от 3-0 срещу тима от Северна Македония. Левски вече може да гледа смело напред към това, което очаква тима на Николай Костов през следващата седмица с доста категоричен аванс.
общо в двата двобоя от 3 на 0. И още веднъж индивидуален проблясък от Марин Петков. Най-правилното се оказа решението да стреля от дистанция. Успя да си прибере топката между трима противникови футболисти. Нито един не направи достатъчно, за да противодейства на Марин Петков. А това със сигурност е едно от бляскавите изпълнения на 19-годишния футболист на Левски.